Висш украински дипломат нарече Русия терористична държава при откриването на изслушванията по делото, заведено от страната му срещу Москва пред най-висшия съд на ООН. Съдебен състав изслушва представители на ищеца и ответника по дело, свързано с незаконното анексиране на полуостров Крим от Русия през 2014 и въоръжаването на проруски бунтовници в източна Украина в годините преди пълномащабната инвазия в страната през февруари 2022 година. Руската федерация пренебрегва международното право. През последните 16 месеца светът се събуди за тази мрачна реалност. Светът наблюдаваше как Русия започна пълномащабно нахлуване в Украина. Русия дори имаше дързостта да прикрие действията си в международното право под абсурдния претекст, че действа за да предотврати геноцид. Светът наблюдава как Русия използва този претекст, за да тероризира украинския народ, насочвайки се към цивилни, включително деца. Светът наблюдаваше как Русия се насочи към самата идентичност на Украина с цел да ни изтри от картата, включително тези от нас, които седим пред вас. По-рано във вторник Русия взриви голяма язовирна стена в Нова Каховка, което доведе до значителни евакуации на цивилни, сериозни екологични щети и застраши безопасността на Запорожската атомна електроцентрала. Действията на Русия са действия на терористична държава, на агресор. Кориневич даде за пример нападението срещу ВЕЦ Каховка от страна на руските сили. Той заяви, че врагът не може да победи на бойното поле, затова се опитва да държи всички украинци в подчинение, вземайки на прицел цивилната инфраструктура. Украина иска Международния наказателен съд да разпореди на Москва да плати репарации за атаки на нейна територия, включително и за свалянето на полет MH17 на малайзийските авиолинии от проруски сепаратисти на 17 юли 2014 година. Адвокатите, представляващи руската страна, ще изложат своите аргументи на 8 юни. Следващата седмица всяка от страните ще има възможност да представи доказателства. Очаква се съдът да вземе решение в рамките на няколко месеца.